Здравейте, вие сте с коментарното студио на Военния телевизионен канал. Ситуацията в Турция напоследък изглежда все по-тревожна. Атентатите в Истанбул, Анкара и Диярбекир станаха доста често явление. Представители на турските медии говорят за натиск и за силно ограничаване на свободата на словото. На този фон в страната се намират 2 милиона и половина бежанци, което я прави изключително важна за Европейския съюз. Ролята на Турция по отношение на напрежението в близкоисточния регион също не може да бъде подценявана. По тези въпроси ще разговаряме тази вечер с журналистът Тайфур Хюсейнов. Добре дошли! Добре заварили. Господин Хюсейнов, как накратко бихте могъл да дефинирате политиката, която Ердоган и Давутоглу водят в Турция? В Турция имаме една парламентарна република, където президента Ердоган се опитва да наложи един нов вид начин на управление, така наречената президентска република. Какво означава това? Цитирам негови думи, където той казва: президентска република от турски тип. Президентска република от? От турски тип. Руски тип. Турски. Турски тип, което означава да няма органи, които да контролират президента. Той да е човека, който да решава съдбата на... Тъй като не ви разбрах достатъчно добре в първия турски момент и си помислих, че някакъв Путинов модел иска да направи в Турция. Не, съвсем такъв модел, който да е характерен само за Турция, където президента да има абсолютната власт. Не, че в момента няма такава, да има абсолютна власт и да решава съдбата на 80 милионна държава. Той още като спечели, т.е. Давутоглу като спечели втория мандат и Ердоган заговори за промяна на конституцията. Много по-рано от това, но все по-често започнаха да говорят за необходимостта според тях за промяна на конституцията и за налагане на президентската република. Какво ще рече това? Самият Ердоган иска да има абсолютната власт, да решава, както преди малко посочих, съдбата на 80 милионна държава. И нееднократно е посочвал, че той е първият президент в Турция, който е пряко избран от народа. Да, то това е факт, нали така? Това е факт. През 2014, август 2014 година. Но той го изтъква като особен негов плюс, така ли? Точно така, като особен негов плюс, което му дава право и един вид легитимация за всичко това, което върши. Какво прави президента? Според турската конституция... Турската конституция, която е сега действаща. Да, действащата турска конституция, президента има представителни функции. Тоест, няма изпълнителни функции, няма законодателни, така нататък. Но какво виждаме? Честно да ви кажа, Ердоган в момента не изглежда като президент само с представителни функции. Абсолютно. Той е човека, който решава. Даже започнаха и в Турция все по-често се говори за режима на Ердоган. Едноличен режим на Ердоган, където той решава съдбата на всички, включително и съдбата на управляващото мнозинство, съдбата на правителството, както и съдбата на турския парламент. Само да ви кажа едно мое впечатление от една импровизирана анкета в турските медии, където задават въпрос на случайни минувачи. Кой е премиера на страната? И всички отговарят, с изключение само на един, всички отговарят, че това е президента Ердоган. На въпроса кой е премиера на страната, отговора е президента Ердоган. Именно. Президента Ердоган. А вие как тълкувате това? Това е нарушение на конституцията. Не, в смисъл факта, че той бива възприеман като премиер от турските граждани. Вие как го тълкувате? Как го тълкувам? Разбира се, не трябва да се забравя. Означава ли това, че всъщност личността на Ердоган вече изцяло олицетворява властта в Турция? Абсолютно. Изцяло прави се аналогия с това, че той е, даже коментарите в тази насока, че той е турският новият султан, президентският султан на Турция. Но това е аналогия, която се прави, а не че той самия има такава претенция вече. Най-различни коментатори и анализатори изтъкват точно това негово желание. Неговите действия посочват, че той има такива амбиции. Това желание, че Турция не може и не бива да има двама управляващи. Смисъл какво има предвид той? Че Турция има министър-председател, който според турската конституция би трябвало да е изпълнителната власт, а представителната и в сянка човека, който да представлява държавата пред
през света, трябва да е президента. Да той казва, че... Това, за което говорите, ми прилича на, така да се каже, тих преврат спрямо Конституцията. Много често започнаха коментаторите в Турция да посочват именно този факт, че това е вид граждански преврат от страна на Ердоган. Преврат, който вече тихомолком е наложен и самият Ердоган беше посочил, ако не се лъжа преди няколко месеца, че дали желаем или не, Турция вече е президентска република. Въпросът е само юридически това вече да бъде узаконено. Тоест тя де-факто е президентска република, въпреки че по конституция все още не е. Да, точно така. А стартирана ли е процедура вече за конституционни промени? Водят се преговори, имаше парламентарна комисия, която се разпусна от страна на управляващата партия. Разбира се, основното разногласие между управляващите и опозиционните партии бяха точно в тази насока, че начинът на управление в Турция не би и не трябва да бъде променен. Тоест, страната трябва да си остане парламентарна република, но трябва да има гражданска конституция, която да дава все по-големи права, както на малцинствата, така и на всички останали граждани. Това е позицията на опозицията в Турция. Нали така? Това е позицията на опозицията, както вие посочихте, но не и само. Всички избори, без изключение, управляващите в Турция, говорим за изборите, които бяха спечелени от страна на управляващата партия на развитието, така наречената АКП, партията на Ердоган, спечели именно с това обещание, че Турция ще бъде приета гражданска демократична конституция. Да, но на мен като страничен наблюдател ми се вижда, че опозицията в Турция е твърде слаба. Кажете вие нещо повече. Тя има ли въобще някакъв потенциал в момента да влияе върху политическите процеси? За съжаление, за това точно не може да се твърди, че опозицията има някакъв глас. Опозициите, всякакъв вид опозиция в Турция в момента е заглъхнала. Както от страна на журналистите, натискът става все по-силен, налагане на държавен контрол на определени медии. От друга страна на бизнеса, тези бизнесмени, които са опозиционни и критично настроени към управляващите, така и към политическата опозиция. Те са все по-натикани, казано на по-груб език, във ъгъла и остават не толкова чути от страна на широката публика. Добре, но защо на Ердоган и на Давутоглу това им е необходимо? Тъй като те от вече 12 години, нали, особено Ердоган, непрекъснато печели изборите с едно единствено изключение. Напротив, няма изключение. Изключение беше миналата година редовните парламентарни избори, когато спечелиха изборите, но не беше с мнозинство. Точно това имах предвид, да. Нямаше парламентарно мнозинство и беше наложено да съставят коалиционен кабинет. Което не се получи и се стигна до предсрочни избори. Точно така, стигна се до предсрочни избори и резултатът е ясен. Почти 50% подкрепа за управляващите. Защо се налага? Има една дата, която може би описва кулминацията или пък разковничето в цялото управление на президента Ердоган. Това е датата 17 декември 2013 година, когато станаха известни мегакорупционния скандал, който беше широко огласен и обхвана близкото продължение на Ердоган. Бяха сменени 4 министри. Аз право ли си спомням, че един от синовете му май беше замесен в този скандал? Така, точно така. Един от синовете му, министри, бизнесмени, ключови бизнесмени, един от които е турският бизнесмен от ирански производство, Реза Зернап, който в момента е арестуван в Штатите от страна на ФБР. Става въпрос за корупционен скандал, където според обвинителния акт, който е написан от американските прокурори, цитирам, стотици милиони долари. Да, какво е станало с тях? Са били обект на корупция. Точно така, били са обект на корупция. Според други бизнесмени, които цитират най-различни цифри, парите, които са били раздадени като възнаграждение в кавички,
достига до 8,5 милиарда долара. Сега вие казвате, че тази дата, 17 декември 2013 година, е била особено важна, а на нея е станало разкритието на един мащабен корупционен скандал. Точно така. Означава ли това, че всъщност това е модела за печелене на изборите в Турция? Това е модел, това може би датата или пък точно след това вече може би пролича истинското лице на управлението на Ердоган. Че той не е човека, който ще поведе Турция към демокрация, към общи европейски ценности, към Европа и така нататък, обърне в обратна посока управлението на страната. Добре, нека се върнем малко, може би всъщност не толкова малко назад, в 2003 година, когато Ердоган за първи път влезе в голяма турска политика. Нали така? Да. Ако сравним от гледна точка на демокрацията Турция тогава и Турция сега, какъв извод може да се направи? Тогава надеждите бяха много големи. Турция беше превъзмогнал икономическата криза, която засегна много сериозно страната. Големи маси бяха недоволни от начина на управление, от коалиционните кабинети, които почти през година се повтаряха в Турция. Надеждите бяха много големи. Освен това, Ердоган идва от средите от ислямистските среди. Тоест, не е много популярни среди в Турция. Надеждите бяха, че ако преработи модела, мюсюлманска страна да бъде модел за демократично управление, това можеше да бъде като обект на вдъхновение за всички мюсюлмански страни. Така, казвате го по един прекрасен начин. Мюсюлманска страна да бъде модел за светски тип управление. Това е била надеждата тогава, направен е бил някакъв опит. Провалил ли се е този опит? Абсолютно. Абсолютно се провали. За съжаление, управлението рефлектира, неговото управление на Ердоган и на управляващата партия в Турция рефлектира и върху имиджа на, не само на, върху имиджа на всички мюсюлмани, който, както знаем всички, не е много бляскав. Добре, но нека да влезем в една така хипотеза. Вие казвате, че този опит се е провалил. Ако той не се беше провалил, ситуацията сега с ислямска държава, въобще ситуацията в Близкия изток щеше ли да бъде различна? Мисля, че да. Имаше немалко разкрития, които уличават управляващите в Турция за доставка на оръжие, контрабанда с петрол и така нататък, които, разбира се, по някакъв начин рефлектират върху това, което се случва в Близкия изток, както в Сирия и в Ирак. Начина и неразбирането на това, което се случва в съседните страни на Турция, рефлектираха върху управлението на Башар Асад в Сирия. Добре, но всъщност управляващите в Турция обикновено, когато стане дума за техни спорни действия по отношение на Близкия изток, имат едно оправдание и това са кюрдите. Кюрдите ли са проблем за Ердоган и Давутоглу или Ердоган и Давутоглу са проблем за кюрдите? В Турция има кюрдски проблем. Това е безспорно. Има проблем с все още растящия тероризъм и така нататък. Но не може най-голямата малцинствена група в една държава да бъде проблем за нея. Проблема трябва да се търси в управляващите, които не са намерили адекватно решение на най-големия проблем, който може би е ключа към решението на останалите проблеми. Тоест, необходима е политика по отношение на кюрдите и това би била най-сигурната гаранция срещу атентатите, които те организират. Това ли казвате? Именно, защото и в икономическо отношение, и не само в икономическо отношение, в много отношения, тези региони, говоря за югоизточната част на Турция, са много изостанали. Това говори, че няма обща политика. С други думи, то проблема не е само етнически, а и социален, абсолютно, така както го казвате. Абсолютно. Има вътрешна миграция. Нещо много интересно мога да ви кажа. Кой е най-големият кюрдски град в света? Кажете. Това е Истанбул. А... Истанбул, където живеят милиони кюрди. Но в такъв случай е напълно възможност на кюрдите да мигрират в рамките на Турция.
и успешно да се включват в живота на нейните големи градове. Немалко са примерите. Немалко са примерите, но липсата на адекватна политика спрямо тях от страна на държавата рефлектира върху всичко това, което се случва там. Добре, а ПКК доколко е проблем? Много сериозен проблем на Турция. Продължен вече на 30 години. Но начина и подхода към тях... Да, именно това беше повод и за въпроса ми, тъй като това е проблем, датираш много преди появата на Ердоган и Давутоглу в турската политика. Още от средата на 80-те години на миналия век. Тоест, това означава, че не Ердоган и Давутоглу, а и техните предшественици не са могли да намерят сполучливо решение на кюрдския проблем. Точно това, може би, трябва да се върне малко по-назад. Това, което си говорихме преди малко, че обещанието на Ердоган още от самото начало за нова гражданска конституция, която дава права, може би там е ключа. Тоест такава конституция трябва да се създаде? Абсолютно, трябва да се създаде, но не в сегашните условия, където доминират управляващите. Те решават абсолютно всичко. Както миналата седмица се изрази един от управляващите депутати, ни е необходимо да има контролиращи органи, защото ние всичко контролираме. Не може само себе си да контролираме. Беше посочил, че изпълнителната, законодателната, както и съдебната власт е в ръцете на управляващата партия АКП. Затова може би подхода и самото мислене към проблема трябва да бъде променен. Да, но аз доколкото разбирам от думите ви, все пак има някакъв дебат в Турция по отношение на това как трябва да изглежда организацията на властта вътре в страната. Има. Разбира се, че има. Всички са на мнение, че трябва да има нова гражданска конституция. Но в никакъв случай тази конституция не трябва да променя начина на управление на режима. Тоест страната трябва да бъде запазена като парламентарна като демокрация. Като парламентарна демокрация. Именно като парламентарна демокрация, президента да си има представителните функции, съответните контролиращи органи, но в никакъв случай президентска република от турски тип. Сега, очевидно е, че Турция има доста вътрешни и доста външни проблеми, които така хвърлят своята сянка пряко върху нея. Говорихме вече за кюрдите. Аз в анонса отбелязах, че на турска територия има около 2 милиона и половина бежанци. В тази ситуация Ердоган и Давутоглу имат ли друг полезен ход, различен от тази политика, която водят в тяхната страна? За съжаление, бежанската криза, проблема с бежанците и това, че в турските територии, в Турция се намират според официалните данни вече над 2,5 милиона бежанци, се превърна в сериозен кос. Кос в размяна монета, която за съжаление в краткосрочен план дава добри резултати за управляващите, но в дългосрочен план се очертава една човешка криза. Говорим за 2,5 милиона бежанци, от които само около 10%, около 300 хиляди са настанени в бежански лагери. А останалата част са някъде из цяла Турция. Това ще доведе един резултат, който няма да е много, много добър за страната и за турското население. Защото те не са се интегрирали в турското общество. Престъпността в определени региони според официалните данни нараства, което показва, че проблем започва да се заражда нов проблем вътре в самата държава. Но в същото време тези бежанци да бъдат използвани като размяна монета пред европейските управляващи, пред Европейския съюз, е меко казано трагично за самата държава, за самата Турция. Последен въпрос имам към вас за тази вечер, тъй като и времето ни изтича. Отново, за кратко се връщам към ония момент, в който казахте, че опита за светски модел на управление в мюсюлманска държава се е провалил. Но пък успоредно с това не отдавна преговорите за европейско членство на Турция бяха възобновени. Това не е ли доста сериозно противоречие? Европейските управляващи направиха отстъпка. Интересите бяха за сметка на ценности. Разменени за сметка на ценности.
Не, че в момента управляващите и начина на управление налагат те вече да са част от Европейския съюз или път да водят такъв преговор за присъединяване към Европейския съюз. Безспорно Турция би трябвало да някога да се присъедини, но настоящите управляващи в страната не са в състояние да докарнат страната до демократични ценности, които да приобщят страната към Европа. Тоест изводът е, че според вас Турция би могла да има европейско бъдеще, но с друг управляващ елит. Абсолютно. И с друг управляващ елит, където да има граждански консенсус, общо мислене и общи идеи от страна на възможно най-много прослойки в турското общество. Благодаря ви за този разговор, господин Хусинов. Беше ми приятно да говоря с вас. Хубава вечер ви желая. Уважаеми зрители, сега следва кратка пауза, а след това ще видите репортаж за развитието на българските въоръжени сили и срещата на върха на НАТО в Полша. Останете с нас. За учебната 2016-2017 година в Националния военен университет Васил Левски ще се приемат обучаеми по 22 военни специализации и студенти в редовна и задочна форма на обучение за образователно-квалификационна степен бакалавър по 16 граждански специалности. Курсантите след завършването си получават степен бакалавър по военна и гражданска специалност, звание лейтенант и назначение на длъжност в Българската армия. Дипломиралите се с образователно-квалификационна степен бакалавър могат да продължат своето обучение за придобиване на степен магистър и научна степен доктор по акредитирани специалности. Завършилите университета имат възможност да управляват военни формирования и граждански учреждения. Като военнослужащи могат да се обучават във военни академии на страните, членки на НАТО и да заемат международни длъжности. Преди броени дни в София се проведе конференция, свързана с развитието на въоръжените сили на страната до 2025 година. Форумът бе организиран от Съюза на офицерите от резерва Атлантик с съдействието на Министерството на отбраната. Една от водещите теми беше предстоящата среща на върха на НАТО. Тя ще се проведе във Варшава и ще включва дискусии, насочени към предизвикателствата пред Алианса. Очаква се, по време на срещата, Черна гора да бъде приета като пълноправен член на Северноатлантическия пакт. На 8 и 9 юли в столицата на Полша ще привлече вниманието на много хора по света. В срещата на върха на НАТО ще участват държавните глави на около 65 държави, лидери на най-важните партньорски организации на Алианса, като Организацията на Обединените нации и Европейския съюз, както и 2500 членове на национални делегации, за събитието се очаква да бъдат акредитирани 1500 журналисти. Ако погледнем стратегическите концепции на НАТО, приети след 90-та година, именно тези от 90-та, 99-та и 2010-та година, виждаме, че се промени самото понятие за сигурност, което обхваща не само военното измерение, а и нови заплахи, като например тероризъм, кибератаки, бежански потоци, енергийна сигурност, защита от оръжия за масово поразяване и така нататък. Настоящият контекст, който скицирах, конкретизира този процес. Ярък израз на провеждаща трансформация в НАТО е стремежа към дългосрочна адаптация на Алианса. Адаптиране на Алианса, т.е. съгласуване на промените, които трябва да стъпят в него, командна структура, сили, степени на готовност, да съответстват на динамично променящата се среда на сигурност. Основните принципи, цели и дейност, характеристични тази адаптация, ще бъдат и сърцевината на дискусиите по време на среща на високо равнище в Варшава. Бегло ще спомена тук, както преди малко го обещах, необходимостта от нови мерки за, ще го кажа така, препозициониране на силите на НАТО. Съкращаваме на сроковете за тяхната готовност, така че да се добие степен на готовност адеквата на заплахите и на възможните кризисни ситуации. Ще бъдат център на вниманието и различните способи за сдържане и неутрализиране на заплахи от както от
държави, така и от недържавни или, може скоби да ги сложим, терористични организации. Има се преди, преди всичко, най-мощната сега терористична организация, след това кайда Даеш или Исламска държава. Предвижда се значително разширяване на възможности за разузнаване, наблюдение и разпознаване, така речените всички тук го знаят, ISR, и за обмен на данни между съюзните и националните системи за разузнаване. Голямо предизвикателство, пред което изправи на Алианса, това са заплахите от юга, под формата на разпадащи се държави, тероризъм, мигрантски и бежански поток към Европа, социално-икономическа безперспективност. В Европа постоянно влизат бежанци, мигранти, разселени лица, които бягат от конфликти или пък търсят по-добра икономическа перспектива. Като равносметка, това е най-голямата бежанска криза в Европа след края на Втората световна война. Притокът на мигранти е изключително икономическо, социално и културно предизвикателство, а също така е потенциална заплаха за националната сигурност, поради възможната инфилтрация на терористи в бежанските потоци. Като основен субект в терористичната опасност обикновено се посочва Ислямска държава. В същото време обаче тази опасност бива да се асоциира единствено с Ислямска държава или с прииждащи терористи. Факта, че европейски граждани са често извършители на атентатите, налага критична оценка на интеграционните способности на отвореното общество, както и извеждането на правилни изводи за бъдещето. Последните развития показаха, че сътрудничеството между НАТО и Русия е отстъпило на взаимно недоверие. През 2014 година, след анексирането на Крим, бяха преустановени практическите отношения между НАТО и Русия. Бяха оставени единствено отворени политическите канали за комуникация. Това недоверие от руска страна се потвърждава и в приети през последните години нови стратегически документи, като например морската стратегия на Русия или пък военната стратегия или стратегията за национална сигурност. Безпокойство будят и концентрацията на въоръжени сили от страна на Русия, обявените планове за разполагане на тежко, включително и офанзивно въоръжение в близост до границите на Алианса, а също и провеждането на мащабни военни учения. Тук бих желала да уточня, че никой не оспорва правото на Русия да провежда учения. Това, което обаче е успокоително, това са първо мащабът на ученията, които достигат и до 70 000 военнослужащи в едно учение, а също и факта, че тези учения се провеждат без предварително предизвестие. След разпадането на Варшавския договор, разширяването на Алианса с още 16, вероятно в Варшава ще стане въпрос за още 17 европейски държави и преориентацията му към засилено участие в операции извън територията на страните членки, всички спомняте дейността на НАТО в Босния и Херцеговина, която започна като операция на НАТО, в Косово, в Западните Балкани, Афганистан, което още не е завършила, и Либия, и други. И преминават към така наречените концепции за кооперативна сигурност, минавайки през този, бих казал, също труден период за развитието на НАТО. Сега НАТО се обръща отново с лице към своята основна цел и дейност. Защита на териториите и населението на страните членки. Това е същността на извършващата се трансформация на Алианса днес. Израз на тази трансформация и вниманието, което сега се отделя НАТО на сигурността на източния фланг на Съюза. Това число е на сигурността на България. Няколко са темите, които очакваме да доминират в дневния ред на срещата. Адаптирането на НАТО към заплахите, пред които са изправени източните и южните граници на Европа, реформата на политиката на партньорство на НАТО, въпроса за разширяването, дебата за бъдещето на ядрената стратегия на Алианса и, вероятно, някои други, които все още се дебатират в момента. Една от темите, които ние ще поставим, е прекратяване зависимостта от руските и съветски платформи в
въоръжението на някои от страните на НАТО. В политически план основната предизвикателство пред НАТО е дефинирането на заплахите пред сигурността по източното и южното направление по начин, който отразява позицията на държавите членки и който позволява да бъде намерен консенсус по въпроса, справено ли с тях. Този въпрос е изключително важен, тъй като от намирането на консенсус по тези въпроси зависи евентуалното активиране на член 5 от Вашингтонския договор в случай на въоръжено нападение над съюзник. Без да има нужда от прекалена загриженост за солидарността в Съюза, трябва все пак да признаем, че съюзниците имат известни разминавания за това как точно трябва да се подобри сигурността и защитата. Рисковете и заплахите, идващи от изток и юг, са два много различни въпроса. Географски погледнато, Република България попада в регион, който е пресечна точка на две стратегически направления – изток и юг, където се сливат и мултиплицират рисковете за сигурността и стабилността. Алианс е уникален съюз, в който членуват държави с различни интереси, повлияни от тяхната история и география. България подкрепя онези източноевропейски страни, които смятат, че НАТО трябва да разположи сили на тяхна територия на постоянен или ротационен принцип. Определение обаче на мащабите и характера на такова присъствие на наша територия е въпрос на суверенно национално решение и такова предстои да бъде взето до срещата във Варшава. Предварително може да кажем, че вижданията на Министерството на отбраната са, че специфичните уязвимости и рискове за военната сигурност на страната не налага присъствието на многонационални сили, значително надхвърлящи сегашните нива на прибиване на наша територия, на съюзни войски и сили за съвместни учения и тренировки. Ние изразяваме задоволство от поканата към Черна гора и ще приключим процеса по ратификация на присъединителния протокол, възможно най-бързо. Въпреки това обаче, други кандидатки като Грузия трябва да бъдат окуражени по подходящ начин, за да поддържат същия курс на развитие на отношенията им с НАТО. В случай на неуспех, това би имало много сериозни отражения върху имиджа на Алианса. Предизвикателството в случая е политиката на отворени врати да намери разумен баланс между политическите аспекти на разширяването от една страна и способността на страните кандидатки да гарантира сигурността на Алианса от друга. Срещата на високо равнище във Варшава през 2016 година може да бъде успешна, ако различните позиции в рамките на Алианса бъдат хармонизирани. Какъвто и да е резултата, тази среща ще бъде описана с обичайните суперлативи, като забележителна и като историческа, каквито обикновено са били досегашните срещи на високо равнище. Ако обаче Алианса успее да консолидира и запази съществуващо общо разбиране на съюзниците за новите заплахи, Варшава ще бъде една стъпка напред към утвърждаването на НАТО като най-успешният политико-военен съюз и гарант на мира и сигурността в Европа. В успеха на това ние сме повече от убедени. Сред темите, обсъдени по време на форума, бе и съдействието, което НАТО оказва на Украйна за укрепване на отбранителните и способности. На фона на кризата в Украйна НАТО демонстрира своята ангажираност към отлично партньорство с Украйна, с разработването и прилагането на целенасочени, адаптирани към конкретните нужди на страната мерки. Естествено, някои тези мерки бяха адресирани, разработени в интерес на конкретната ситуация в Украйна. Другата част мерки бяха насочени към реформите в секторите отбрана и сигурност. Подкрепата на НАТО за Украйна се базира на адаптиране на съществуващи механизми и програми и разработване, както казах, на специално целенасочени програми. За определена година се определят приоритети, специфични дейности и срокове изпълнение на поставени цели. Забележете, април 2014 година, веднага след кризата, бе извършен преглед на секторите сигурност и отбрана, в резултат на който през 2015 година се прие национална стратегия за сигурност и нова военна доктрина. Какво е заложено в там? Какво е заложено в там? Интересното е 5% от брутния вътрешен продукт за сигурност и отбрана, военен бюджет 3% от брутния вътрешен продукт.
настоящия момент се доработва концепция за развитие на секторите сигурност и отбрана и основаваща се на нея стратегически отбранителен бюлетин или бяла книга. Тези документи предвиждат засилено сътрудничество с НАТО и всеобхватно прилагане на стандарти на Алианса, като за координация и практическо изпълнение на процеса на реформите е създаден в Министерството на отбраната и тяхното комитет по реформите. Ако не е проблем, то типична черта на партньорските програми е координиране с двустранното сътрудничество, което страните партньори имат със страните членки на НАТО. Страните членки на НАТО нямат задължение да споделят това, което правят със страните членки на НАТО. Получава се нужда от координиране, за да се избегнат дублиране на усилия, ресурси, но този процес е малко чувствителен. Процеса на стратегическо ниво се оценява и управлява съвместна работна група за реформи в отбраната или NATO Ukraine Joint Working Group, която заседава обикновено в Брюксел. Говорим за следните направления. Демократично управление и граждански контрол на сектор сигурност и отбрана. Политика за сигурност, отбранително планиране, програмиране и бюджетиране. Установяване на ефикасни и устойчиви системи за сигурност и отбрана. Менеджмент в процеса на придобиване на отбранителни продукти, логистика и стандартизация. Менеджмент на личния състав и кариерното развитие в областта на отбраната. Реформа по отношение на службите за сигурност, противодействие на хибридни заплахи, киберотбрана и стратегически комуникации. Въпреки първоначалните неизбежните първоначални обърквания и хаос, е на лице стремеж за изграждане на реални способности. Проблема е да се изгради реално ниво на амбиция. Това е основната на задача и това е, когато говорим за стратегически, за сътрудничество на стратегическо ниво, стремежът е те да достигнат до извод със собствени сили и средства, какво ниво на амбиция могат да поддържат, какви въоръжени сили могат да си позволят.